И здравейте хора, в днескашното видео ще играем новия ми акаунт, който се казва No Upgrade. И не си апгрейдвам героите, освен нали Шели на втори пауър, защото не ми дава. И Дарио ми го апгрейдва само, аз не го апгрейдвам, въобще не съм го апгрейдвал. Нямам коин, защото си купувам сребърни скинове. Единствено имам сребърен скин, но все пак имам сребърен скин. На всички мисля събера сребърните скинове, на които имам. Чува се после кой сребърен скин да си купя на Джанет, изглежда як. От тия, които имам на Емс, може би бих си купил. Добре, сега ще играем днескашното видео с тия герои. Ще си ги вдигаме на по 300 купи. И в днескашното видео целта е да вдигнем някакви герои на по 300 купи. Не, Кит трябва да го вдигнем в това видео. Сега ще вдигам Кит. И нека да започваме. Хора, абонирайте се за канала, лайкнете видеото и нека да започваме клипа. Като с първата игра спадаме с 2 колта в игра. И да видим, аз се падам до бъс. Аз бия по 1000 кръв, той бие по много повече от 1000. Ако ми апгрейдва фри броуърите, не ми пречи, смисъл това не е лошо за акаунта ми. Аз просто нямам право да харча коинс и други неща за да се апгрейдвам броуърите. Това е единственото правило за акаунта ми. Мисъл това е. Няма друго правило въобще. Хора, извиняйте, чух шум и спрях видеото за малко, за 3 минути. Добре, че го спрях, защото видеото ще бъде провалено. Брат ми дойде в стаята и почна да крещи. Да вземе кучето и така. Това нямаше да трябва да се случва. Добре, че го чух. Дано да не се чува по време на видеото, нищо от това. Ако той изкрещи като крещеше. Какво? What the fuck? Дава ми безплатно Hypercharge. Защо не ми го давате? Имам лошия късмет, че имам Hypercharge от големия си акаунт. На мен оттам не ми дават Hypercharge на Шели. От тук нямам Hypercharge на Шели, пак май ми е на 11. Стрелнах се, брат. Hypercharge на Шели дава ли? Сега ли трябваше да се случва това? Верно ли, брат? Защо трябваше да се случва някога? Въобще защо са го направили? Аз тук събрах повече блинк, отколкото от големия. Не, те са му го намалили. Не! Те го дава само от големия, брат. Мога да отида да макс на Шели, брат, и да имам Hypercharge. Без да съм таковал. Съм направил нищо, брат. Дават ми Hypercharge фри и аз не мога да го взема. Защо направо не ми дадат Hypercharge да си го взема, да си го имам някакси? Защо хора? Защо? Това е джакпот от лотарията, буквално. И те не ми си го дават. Брат! Джакпоти от тук получих. И получих нов герой. Евалма на хората. Да сменям зби. Ужас, не. Рейър герой. Рейър Барли бих избрал, може би. Ама пенем. Хора. 7 точици. И ще си купим паса скоро. Забравих кога няма видео и заради това сега качвам чак. Не знам. Извинявайте, ако не съм качвала от една седмица или повече. Не ви се извинявам, ако не съм качвала. Зависи. Приемете го за извинение или за не извинение. Просто няма значение. Добре, сега нека да убием всички. Барите двама опримовци, окей, и една Кит. Там някакви хора. Най-вероятно е буквално да ти даде Бари да видиш отпреда си, но все пак ми даде някакъв друг, който е доста хубавичко. И умряхме. Брат, като всичко е на първи левел почти. Какво трябва да правя? Няма да го вдигам 15. Ще игра Колт.
55 купи ми е, имам сребърен скин, брат. 55 купи. Може да имам Hypercharge на Shelly Free. Но той 5к коинс, аз смисъл в бъдеще. Аз от този акаунт като цяло всъщност забравих да кажа, че брат, той акаунта ми е... Акаунта ми е за да не апгрейдвам герои. Ама то само като ми го апгрейдва нямам проблем. И... Защото да не ми кажете нещо, като ми апгрейдва само от, примерно, наградите от шопа, аз няма съм дал нито едно коинс, за да апгрейдвам. Чакайте да пина малко еден. Знам, че ще има там някъде тия хора, които не обичат Айран. Ами хора, променете си графика, моля ви. Пийте Айран, брато. Пийте Айран. Не боза. Кой нормален пие боза? Вие сте нормални, ако пиете боза. Не обиждам вас, защото сме фенове. Ама някакъв хейтър и ми вика, че ако ми каже, че пие боза, брато, просто аз ще го направя на нищо, брат. Кой пие боза? Кой го прави и защо го прави? Просто аз няма цъкаме и това бутонче е тук. Опа. Аз мислех, че ми дава за това. Малко само го апгрейднах на втори. Без да искам. Опа. Да го бех цъкнал на колти, да ми е на втори по-добре ще изде. Колко силно бием. Ще да стане на тъйка кръв. Който е пак зле си едно, но все пак. Трябва да си апгрейдна всички на по 9. Мога да играя на ранкет, ама ми са седми, втори и втори. Седми пауър, втори пауър и втори пауър. Окей. Тук взимаме Стардроп. Ще купим паса между другото. Искам да видя какъв е тайтъл отзад. Безсмъртен. Уй, ще го сложа за тайтъл, защото съм безсмъртен, брат. За времето и за другото, за Годзилата, брат. То не съм и толкова. Не е време, не е Годзила. Хора, не ми се обиждайте, че играта ми е на руски. Просто руски е подобен на българския, почти същия език е буквално. И заради това приемам го като български език, не като руски. Ако имаше български, щях да служа български, разбира се, но английски е по-различен просто от българския. Това е да се каже. Аре, ще го сложим ето където пречи най-много на екрана. Не, всъщност нямаме пречетата. Ето тук. Брат, един Dynamite на 10 му убива един удар. Това е. Само това ви казвам. Аз ще избера Гриф от тук, защото Гриф на първи пауър е по-силен от Едгар на първи. Като цяло. Хора, знам, че съм 40 000 и в момента се излагам, като едва убивам някакви роботи, брат. Ама аз съм на първи пауър, какво да направя, брат? Аз мога да съм 40 000, ама нямам герой под 5 пауър. Тук всичко ми е най-добрия ми е на 7 смисъл, защото аз нямам избор. Иначе не мога да играя този акаунт. Защо съм така? Искам да съм и оверраунд. Това да сила. Оверраунд сила. Буквално ще бъда. Ама пенем. Но искам да съм и покупя. Искам много да го апгрейдна, брат. И този искам да апгрейдна.
Можех да му купя на него сребърния скин, вместо на другият. Но аз имам сребърния скин от един акаунт, най-опрям. Но споко, брат, аз няма да апгрейдвам героите. Вече съм апгрейднал 2 пъти, съм изхарчал 40 коинс, което като цяло е нищо. Буквално е нищо. В момента ще да имам 300 коинс, ако не бяха апгрейдвал Шели и Поко поведнъж. Но все пак. Хора, не знам, ама малко слабички ми се струват тия. Аз съм доста лесно е да умреш с код като тя на 2800 и си с сребърен скин. Тук не знам, който иска да ми прати request, friend request от този акаунт. От големи също можете да е. Ама от този със сигурност ще ви приема. Дори да сте 10 купи. От големия 10 купи, ако сте, няма да ви приема със сигурност. Ама от този ще ви приема със сигурност. Брат, защо му скачаш? Да, лесно е да го убиеш, ама можеш и да не го убиеш. Просто да го чакаш бота и той да си умре. Взимаме стара дропа на 1100 купи. И сега ще събираме към 2000, къде ще 900 и нещо кредита, които ако не взимаме нито едно кредитче сега. И да, доста е трудничко. Сега ще вземем всъщност барли, защото ме мързи да събирам за него. Айде, честито ми на мене имаме барли, ама не искам болт. И тук ще вземем, разбира се, че доста е лесно за взимане. Ами тик, разбира се. Кой друг? Правя сме етап Карл. Защото Карл на Броубол ще е доста могъщ. На Броубол като цяло Карл е много могъщ и така. Този много шокира. Ей, тос, брато. Ей, Дариел, брат ми е на 7 пауър. 7 пауър. Аз не съм го апгрейдвал нито веднъж. И не смятам да си купувам гаджети, нямам тази работа. Не ми се занимава да му купувам гаджети на героя. Но все пак ми е на 7, защото така съм направил. Не, че съм направил така, просто ми го апгрейда. После ще ми даде утре гаджет. И така. Вижте, хора. Ще изчезна. Той е също и с Рико, като се отблъскваш с нещо и брато. Той изчезва. Като стигне до теб. Там където започва, там изчезва. Хора. Ей, хора. Чуйте сега. Ще скрием храста. За вас ще направя едно нещо. Или всъщност не мога да го направя. Баш чупи, голем се тая. Франк срещу Дариел. Все едно плача, брат. Вижте колко съм слаб. Умрях от Франк с 10 Power Cube. Сякаш някой му ми каже, че съм слаб заради тази постъпка. Аз какви френдове имам? Брат, изчакай нещо да направим набързо. В БГ клубове. Ходим на едно от последните, което е на моят клуб. Това е на 184-то. Ще се поканя като френд. Набързо. До големия. И така, да. Нека да продължим. Пак спрях, защото пак влизаха хора в стаята. И всички ме тормозят, въпреки че им казах да не ме тормозят. Но все пак.
I'm a fan. Значи, 102... Първият ми френд ми прие Ейтос Атом. Вижте му акаунта. 63 000 примото му е 974, въпреки му беше 999 вчера. И е спаднал 100 и нещо купи. И аз съм спаднал 100 купи. Нещо такова. 114, 112, да. 98 куп съм спаднал. Все пак това не е хич малко. Станах 1 гигабайт. 1 гигабайт. Памет е клипът. 1,08 гигабайта. И не спира да ми досажда и това малко нещо. Ей тук по екрана. Дето го виждате, ето тук. Ето в тази част на екрана. Което цъкам постоянно. Мъртим БГ, Маптуна е тук, всичко е тук. Влизам от малкия акаунт, че то беше целта това. Не са, да. Малко хора, които са под 1100 купи, имат френд 40 000, но ето че аз имам. Защото големия акаунт е 40 000, но все тая. Сложил съм Годзила, но ще сложа на новия тайтъл. На новият Brawl Pass. Ако събера на някакъв герой и му е як тайтъла, примерно на Dynamite птичка, Бърт, който е птичка и Бърт, няма значение, както му казвате. Може и него да сложа за малко, аз ще си ги сменям. Като събера към повече тайтъли и на героите на Gold 3 и на от самите Brawl пасове, защото аз смятам вече да се опитвам да купувам възможно най-много Brawl пасове. Заради вас, хора, заради вас, вашата подкрепа ме спася от дъното. В момента нямаше да имам нито един Brawl пас купен. Щях да имам някакви отдавна купени толкова, но сега вие ме подкрепяте. И аз успявам да надвия нашите да ми вземат Brawl Pass, въпреки че те ми го взимат, леля. И аз не ги навивам, аз го правя заради вас. Това не го правя заради акаунта ми, не го правя заради нещо друго. Правя го само заради вас. Пак ще да си играя Brawl Stars, но нямаше да въобще. Аз съм pay to win, нямаше да съм харчил и левче за играта, ако не бяхте вие. Аз това за вас да го правя, пък вие не ми се отблагодарявате достатъчно добре. Но все пак се отблагодарявате, който се отблагодарил. Това мисля там да го изтрия. Бързо. Тия неприлични имена в френдовете си не искам. Не искам френдове с толкова неприлични имена. Вход с Supercell ID. Това няма да го правя сега, защото вие ще видите какво ще е това. И добре, айде, чао. И до следващия видеоклип, в който не знам какво ще правим. Може би ще купим паса, защото ще бъде след 1-2 седмици. Клипът съжалявам за забавянето на него клип, но така ще бъде съжалявам. Лятото не мога да качвам толкова много. Чао!